И какво става, хора, стримваме днес. Сега сме в Ендервуда и ще се бием срещу някакви, не знам. Ама с момента съм на корка Хома и им помагам. При малко им донасе странички и такива неща им помагах, но сега скачам да им помагам на PvP, защото са доста. Само вижте колко човек са. Те във бъгавия сервер. Ще се бъгна ли, не може да се разбира. Ще се пие с този. Още помогна Дар Авенджер. Тим бе, Тим. Искаш Тим. Но бър не мога се бие между. Още че ме скил, иначе пах ти е. Биеме се, но те са доста. Тим бе кой? Тим бе? Тим за сега, какво толкова ще стане, брат? Пах ти тъпино бър. Ще дропна, този има 500 аксес, ами било без аксес. Ще бах ти юзъс. Него е хиклевски, тия не могат сами, тия не могат да не додат се, се меша дева кобелит. Бах ти покуци. То да промара още има, не знам си по... по века. Тим ли сме ли, не сме ли? Аз не говоря. Как бяха то соло обаче? Доста яко пи пистала, но те са бахти юзерсите, не могат сами. Джагарун, аре заминавай джагарун. Джагарун, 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 джагарун. Те няма да му минат от мен. Ето, влезна май. Не е влезна. А не е влезна. Не е влезна, окей. Какво бе? Това проблема, че никакъв го отбещам. Малко ми лага. На корка Хом е много голям. Е, не баш, ама не малък. То фокса корка е и кук. На корка ли е? Бах ти малето, то е силно и корка с него. Че трябва да пия. Поне с него сме Тим. Е, не точно Тим, но сега в момента му помага. Аз съм тук да им помагам на тях, че им рейдват Хома ли и нещо от.
Взех си 2 лего. Също ми трябват легове, трябва да им... А, защо не ми... Да, си изнем лего. Аз ще умре, но... Къде? Пак става пи-пи. То умре ли? Бах ти боя хора. Аз ще измъквам, защото нямам нищо. Пиша, ще напиша спам. Трябва да си взем лега. Не. И давих си лега, че си взем и водинката. И така му добягам на нека. Той е бах ти юз да си иначе. Не така ми излежда, не? Охо, това си падна долу даш. Ще напиша спам за това. Ей, този ако не ме фокс не е букук. Много са. Умря хора, нищо. Тим до хомо. Няма смисъл. Как стане в PvP, надявам се, че ви хареса. Ако ви е харесало, можете да ни падете нагоре, се абонирате. И ще се видим, когато се видим.